родители, приятели и гости на Юлето и Велин. Само преди няколко месеца и аз също като вас получих малка кокетна покана, цялата в цвят на мента и украсена с дантела. Отворих я нетърпеливо, а отвътре с мили думи двама прекрасни хора канеха мен, също като вас, да бъдем част от тяхното сватбено тържество. Благодаря ви, че сте тук. Нека всички ние заедно да подадем ръка, да подарим приятелство, цвете и обич на Юлето и Велин и да направим този ден за тях една сбъдната мечта. Казват, че когато избираме кумове за своето сватбено тържество, избираме приятели за цял живот. Защото кумовете са онези хора, в които разплаканите очи на младоженците се оглеждат и се превръщат в усмивки. Кумовете са хората, които изграждат в сърцата на младоженците мъничък храм. И нито времето, нито разстоянието, нито грешките или прошките променят мястото на този храм в сърцата на младоженците. За мен е изключителна привилегия и чест да поканя днес, тук, сред нас, тези прекрасни двама хора, които Юлия и Велин избраха да застанат днес до тях и да бъдат неотменна част от техния живот. Моля за вашите усмивки и аплодисменти за Тони и Мишо, кумовете на днешното сватбено тържество. Тони, Мишо, да бъдеш кум на едно сватбено тържество е чест, която се дава на най-истинските и най-добрите. Защото макар и мъничка, думата кум носи със себе си страхотна енергия. Тя носи със себе си спомените от детските дни, носи със себе си мечтите за прекрасно бъдеще. Тя носи спомените за първите момчешки влюбвания, за първите банди, за надеждата под звездите, че утрешния ден ще е по-хубав и по-истински. Застанете днес до Юлето и до Велин и бъдете до тях в пролети и есени, слънчеви и в дъждовни дни. Научете ги на тези важни, истински неща в живота, които са невидими за очите, но се виждат със сърцето. Кажете им, че любовта е сила. Любовта е силата, която ни дава правото и възможността да кажем извинявай, прости ми. Тя е силата, която разчупва оковите, които ни пречат да бъдем щастливи. Научете ги на това, че любовта е магия, тя е танц, тя е вяра. Вярата, че сме способни на най-доброто за себе си и от себе си. Вярата, че сме намерили истински и верния човек за себе си и заедно с него, ръка за ръка, ще вървим напред и ще сбъднем мечтите си. Искам да ви кажа нещо, че Юлия и Велин са големи щастливци, защото имат за кумове хора като вас. Благодаря ви, че приехте това предизвикателство. Истинските мъже са като старото отлежало вино, с цвят и аромат, в който можеш да се огледаш и да потънеш, с вкус, който започва да пари на непцето и да кара да искаш още и още и още и да опиянява. Скъпи родители, приятели, гости, на вас днес ще кажа на здраве с чаша старо отлежало вино и ще ви помоля с усмивки и аплодисменти да посрещнем тук при нас един истински мъж. Много усмивки и вашите аплодисменти за Велин, нашият младоженец.
Те са за нея детският спомен за безкрайното синьо лято. Те са за нея споменът за обелените колене, за броилките "Обичаме, не ме обича". Те са нейните малки големи мечтатели. Днес ще нахранят сило връбче, утре ще усмихнат разплакано дете. Те са нейната обич, нейната вяра, нейната надежда. Те са нейните двама прекрасни шафери, те са предвестниците на любовта. Нека посрещнем при нас тези прекрасни ангели и деца. Аплодисменти за това. Тя носи светлина, с която озарява. Не са ни нужни очи, за да видим. Нужни са душите ни. Всяка сутрин, щом се събуди, благодари на съдбата, че е била благосклонна към нея. Всяка вечер, преди да заспи, изрича по една мъничка молитва за корените си и за хората, които е срещнала и запазила в живота си. Тя няма нужда от повече представяне, защото едно момиче, което всички ние обичаме. Моля за вашите усмивки и аплодисменти за една вълшебница, за която вярвам, че само с две простички думи "Обичам те" ще направи от Велин влюбен мъж, мъж, който ще обича хиляди години и дори отвъд това. Моля за вашите бурни аплодисменти за нашата прекрасна момиче. Велин, толкова се радвам да ви видя до мен, вече усмихнати. Знам, че сте мъничко притеснени, затова моля, поемете дълбоко въздух, дигнете очи и се оставете ритъмът на сърцата ви да ви води. Благодаря ви, че сте точно така, ръка за ръка в началото. Искрено се надявам и вярвам, че ще бъдете така, ръка за ръка в края. Ще бъдете така и в самия край на края. Велин, първо ще се обърна към теб. Обърни се към това прекрасно момиче. Погледни я в очите, докосни душата й, кажи "Обичам те". Кажи "За мен ти си много повече от това, което могат да кажат думите на една поема. За мен ти си много повече, отколкото могат да извират струните на китарата. Знам, че ти си момичето, което ще застане до мен, но ти си тази, която ще бъде до мен във всеки един момент от нашия живот. Знам и вярвам, че ще бъдеш до мен в слънчеви и облачни дни, в пролети и есени. Знам, че ще бъдеш тази, която след всяка трудност да ни подава ръка, за да се изправя, за да ти подам и аз своята и заедно да вървим напред, заедно да сбъднем мечтите си. Искам да прекарам всички свои дни с теб. Искам да изживея всички пламенни нощи с теб. Обичам те
и искам ти да си майка на нашите деца, да се обичаме, да си помагаме, да се подкрепяме, да си вярваме и да успеем да запазим онази интимност, която ни прави истински мъж и жена. Юли, твой ред е да се обърнеш към него, да го хванеш за ръка, да го погледнеш в очите, да докоснеш душата му и да му кажеш благодаря. Благодаря за това, че те срещнах. Благодаря за това, че с всяка своя дума, с всеки твой жест ти ме караш да бъда по-истинска. Правиш ме да бъда себе си. Искам ти да си човекът, до който всяка вечер тихичко да се сгуша. Искам ти да си човека, до който всяка сутрин да се будя с усмивка. Искам ти да си човека, с който ще остарея. Юли, Велин, толкова много се радвам, че виждам очите ви да блестят от сълзи, защото знам, че това означава, че сте истински. Кажете ми сега, развълнувани, но истински, ще започнете ли всеки свой следващ ден от тук насетне с тези думи, които аз казах за вас? Да. Разбира се, да. Освен това е сигурно. Благодаря. Ще ви помоля заедно, отново ръка за ръка, така както бяхте в началото, така както убедена съм, ще бъдете и в края. Направете онази мъничка крачка, разстъпете напред, посрещнете вашето общо бъдеще и подпишете официалните документи. Заповядайте. Първо дамата, ето тук, моля. Рете на младоженецът. Юлка, знам, че ще те носи на ръце, но настъпило, за да е ясно кой ще помогне. Заповядайте и вие, Тоня, Миша, за да сложите подписи върху официалните документи. Отново първо дамата. Рете и на кумът. Ето тук, моля. Днес е ден, изпълнен с много и все хубави традиции. Традицията повелява кумата да бъде тази, която ще ви поднесе вашите сватбени хълки. Те са духовната клятва на мъжа към жената и на жената към мъжа. Нека всеки от вас сложи на ръката на другия неговият пръстен. Подарете си ги, разменете си ги и ги носете от този ден завинаги. Не забравяйте на кого днес обещахте сърцето си. Юли, вярвам, че ще го следваш във всичко. Последвай го и сега. Поглътка вино от здравата и силна ръка на кума, за да е здрава, силна любовта ви и да пребъде над всичко. Червено вино като кръвта на двете семейства, които днес се сливат в едно, за да дадат начало на ново поколение. Това на вашите деца. Само, че приема дайте чашката да ми сложите в костичката. Благодаря. Той ще се справи сам. Без. Юли, Велин, обичайте се. Обичайте се, но не превръщайте обичата в околи. Нека за вас бъде като морето, което всеки ден нежно ще целува бреговете на вашите души. Всеки ден пейте, танцувайте, забавлявайте се заедно, но никога не отпивайте от чашата на другия. Всеки ден градете гладини един си друг, но никога не подяждайте хляба на другия. Където и да сте, каквото и да правите,
Винаги казвайте на другия, обичам те. Винаги му изпращайте по мъничко любов и аз вярвам, той ще ви я върне отвоена. А сега много моля, обърнете се един към друг. Хванете ръце. Ако желаете, затворете очи и помечтайте за вашия свят. Свят за двама. Свят, в който всяка сутрин, щом отворите очи, ще започвате с думите аз и ти. Всяка вечер, преди да ги затворите, ще си казвате: ти си моето хапче за сън, ти си моята светла звездичка, ти си всичко, което не съм. Всъщност, знаеш ли, ти си ми всичко. Ти ми даваш отново света, ти ми чистиш тихо сълзите, ти ме слушаш, когато мълча и не питаш, за нищо не питаш. Просто знаеш кое, как, защо. С ръка ме извеждаш от мрака и след всяка нова и луда любов. Ти ме чакаш, ти просто ме чакаш. Ти си моето второ сърце, дето бие в мен неуморно, щом понякога другото спре, уморено от болка и спомени. Ти си моето синьо манисто, моята стряха в големия цвят. Ти да знаеш, така те обичам, моя капчице жива вода. Юли, Велин, за мен е изключителна привилегия и чест. Днес, тук, сега, компанията на вашите най-скъпи и обични хора, да ви обявя за съпруг и съпруга. Това е моментът. Това момиче единствено и само твое. Можеш да целунеш вълката. Сега нека се обърнем към тези, които са днес тук с вас и правят този ден за вас толкова истински и неповторим. Ето тук видях, че е масата родители, затова ще се обърна към вас и ще ви се поклоня. Благодаря ви днес, че сте тук. Благодаря, че отгледахте, възпитахте тези прекрасни деца, дадохте им азбуката на живота и направихте от тях това, което са те днес. Отговорни хора. Още щом се запознах с тях преди няколко месеца, ги попитах за какво ще ви благодарят. А те ни казаха за всичко. За това, че ни отгледаха, за това, че ни възпитаха, за всички жертви, които направиха за нас, за това, че създадоха спомени за нас, които да пазим до последния си ден, за това, че винаги бяха за нас отворена книга за любов и доброта, за това, че ни научиха да търсим доброто в хората. За всичко това огромен поклон пред вас. Благодаря. Юли, Велин, само миг преди да тръгнете по онзи път, който ви чака някъде там и да сбъднете мечтите си. Малка женска тайна, малко мъжко удоволствие. Насладете им се и не забравяйте, няма непростими неща. Има само такива, за които самите ние издигаме в сърцата си високи каменни стени. Вървете заедно през живота. Заедно се научете да обичате, заедно се научете да прощавате, заедно се научете на това да бъдете истински, добри човеци. Остарейте заедно, пивете си чай, разказвайте си приказки, посвещавайте си стихове и всеки ден се целувайте под звездите. Вярвам, че един ден отново ще се срещнем, може би за вашата златна сватба. Тогава ще сме мъничко променени, съвсем мъничко. Косите ни ще са леко побелели, около очите ще имаме мъничко бръчици, защото сме гледали с широко отворени очи към слънцето. Само любовта ви, вярвам, ще е все същата. Защото всеки ден отново и отново и отново сте се влюбвали един в друг. А сега точно така. Не ръка за ръка, а прегърнати. Вървете напред и сбъднете мечтите си. На добър час! Скъпи приятели, гости, последвайте ги
Всичко е тъмно, но аз вярвам, че ще си направите най-хубавата обща снимка и ще запечатате този прекрасен момент. Благодаря ви. Хайде, Диди.